Ние жените обичаме бижута и носим предимно бижута. Това бижу има сантиментална стойност до толкова, защото от моят съпруг. Няма кой знае каква история. Беше ми подарено за тази нова година. Но моята задача тук не е толкова да разказвам истории относно бижутата, а да направя един призив към всяка майка и всяка българска жена, която отглежда вкъщи момче. Колко важно е да се раздели с каквото и да е било нейно бижу или каквато и да е била нейна дреха, защото смятам, че всяка една майка би искала да възпитава вкъщи спортист с дисциплина, с кураж, с амбиции. Всички ние знаем, зорница не се мотай около мене. Защото всяка една майка би искала нейното дете да има здравето на спортиста, амбицията на спортиста и разбира се, защото всички ние искаме българския спорт да преуспява. Искам да призовя всички мои бъдещи манекенки, настоящи манекенки, както и всички момичета, които са минали през агенцията, да се разделят с нещо свое хубаво, аз знам, че те имат много, в името на българския спорт. Благодаря.